И здравейте, потребители от YouTube. Аз съм Валиден 04, а тук с мен е Creeper F5 и днес ще играем биотински Minecraft PvP. Аз с мен, тук с нас е Алекс. А Оксале Джон ли е той, бе? Толкова за го познавам, а имам го в скайп. Знаеш как ми чупя главата? Не, ще го правя после. Добре, после ще му звънна. Значи Creeper чакам те. Да, всъщност да съм админ тук, това е бос. Да покажа, админ Валиден 04. Напиши нещо в чата, бе. Да докажем. Да, той е бос Creeper F5. Аз съм оригиналната, само че аз съм оригиналката с едно и пък той е оригиналката с идеята. Много тъпо, ама. Знам. Имаме стрейндж 2-4 минути. Ай да събим, ама обаче, значи, аз Creeper F5 може сме тима, ако има други хора. Само че... Иване, Creeper F5. Идваш ли? Да ги цъкаме малко. Айде, аз не те виждам. Ти ко ми се гъзиш, бе, мърша? Майка ти мърша. Гледай го това в сейф зоната. Извън сейф зоната и ма би. Аз съм да си. Идваш ли? Виж, то отцепи от сейф зоната. Майко, то отцепи от сейф зоната. Клик. Чай го кликне така малко. Това е. Защото пак ми не му има банът като този път. Бяга от PvP. Какъв то бано е? После ма банне. Цепи от сейф зона. Ти откъде го позна? Че той? Къв то между ти има този, бе? Аре, идваш ли Иван? Идваш Creeper F5. Майка ти имаш. А къде е нашата браза, бе? Ще видим инвентара. Тебата няма. Фък, бъкна ми W. Ти ли си горе? Вре горе, клетката. Бой до смърт. Ако целен без... О, да бос го почвам. Майка ти марше, ватка. Той избяга, майка него. Тъпа, къде... Тебе те няма в сървъра. Така. Ти ли пишеш това? Няма ли извай, бе? Ко чакаш? Аз почна да пукам един. Така. Ема тук, бе. Гледай как ми избяга мършето. Тебе те няма тука. Не те виждам. Ма ти съседи, май, бе. Да. Нямам стрела, може. Гъма едно. Считаме така една стреличка. Упс. О, аз изех стреличката. Така. Няма ли някой да изезе?
Знам от кой. Знам, че един имаш. Аз имам такава саплинг на някое дърво. Protection 5, Smite 5, Flame 1, Knorba 2, Tronch 3. Енчантовете. Ай, играем ние едно в едно, защото тия не идват. Ай, бой. Да, не сме играли от това. Опа, чай си спия и аз терен склече. Да, бе, за кой програма ги има? Ще играем с всяка отбора. Как бижу, вот си фактично. Бастичен се. Бън. Бън. Ох, това влезе, това не влезе. Чакай ме да излезе. Аз ще прецакаме такете, защото съм тъп. Иване, виж колко съм тъп. Не бе! Чакай, няма едно. Не може, тук не може да се излезе. Няма едно. С някакви такива айтъмки. Ар бис PvP с някакви айтъмки да ги цепим така малко. Кик. Чакай да взема от комбайн, да го кикна. Цепи от сейв зона. То... Да, 2 от 3, още един път ако цепиш го бавам. Вече. Че го баниш, защото меня пак ме банят. Той излезе. Бой. Фак никак ме фрасна. Колко сарца ми взе този? Не мирявай! И имаме също PvP тук. Някакъв падна в дупката. Бой! Някакъв отгоре възкива. Това е хак. Хак е, брат. Това е с гръб към мен има цепи. Ела тук, бе. Той да ми пише на МСГ, не да ме киква, не е забранено. Глава. Да видим каква е тази глава. Не е тъпанали, ще го цъкам. Ето, значи се оказва, че ние сме най-силните в този сервер, защото никой не иска да влиза. Даже Creeper F5 влезе на лют и го уби. Да видим. Може да... тук няма глава. Аз мисля. Майко, дима измерено. Ай, бой! Майка ти мъж. Искам аз да го взема. О, езо, аз го взема. Бати кредита си. За кого ми крадеш киловете, бе? Що ти бот? Аз го бия също. Той вижда половин сърце. Без златна ябълка. Не минала е. Смири тъпанеш. Същия. Гледай, събори ма в дупката. Моля.